Защо се нарича Nike? За да разберем защо се нарича Nike, трябва да се върнем в историята на тази известна марка. Името Nike произлиза от гръцката митология, където богинята Ника е символ на победата. Това име е избрано от основателите на компанията, Бил Бауърман и Фил Найт, през 1964 година. Изборът им за това име не е случайен. Като спортни обувки и дрехи производител, Nike се стреми да стимулира хората да постигат успех и победи в своя живот. Именно за това беше избрано името Nike, което представлява символ на увереност, амбиция и непрекъснат прогрес. Историята на основателите на Nike е вдъхновяваща и важна част от развитието на една от най-успешните спортни марки в света. Най-известните основатели на компанията са Бил Бауърман и Фил Найт, които стоят зад създаването и растежа на Nike. Бил Бауърман, бивш асистент-треньор по лека атлетика, и Фил Найт, бивш студент по бизнес администрация, започнаха своята партньорска връзка през 1964 година. Те решиха да създадат фирма за производство и продажба на спортни обувки. Именно това решение доведе до раждането на Nike. Първоначално компанията е започнала като дистрибутор на японската марка Onitsuka Tiger, позната като сегашната Asics, но през 1971 година Бил Бауърман разработва нов тип спортни обувки, познати като Waffle Trainer. Тези иновативни обувки имат подметка с уникален дизайн, която осигурява по-добро сцепление и амортизация. Това беше голям успех за компанията и допринесе за утвърждаването на Nike на пазара. През 1978 година Фил Найт решава да промени името на компанията от Blue Ribbon Sports на Nike, в чест на гръцката богиня на победата. Това става символ на амбициите и стремежите към успех, които основателите имат за марката. От тогава Nike продължава да се разраства и иновира в световен мащаб. Компанията става известна не само с продуктите си, но и с активното участие в спортния свят, подкрепяйки професионални спортисти и организации. Историята на основателите на Nike е пример за предприемачество, иновации и стремеж към успех. Техният труд и преданост допринасят за развитието не само на компанията, но и за целия спортен свят. Логото на една марка играе важна роля в нейната идентичност и позициониране. Едно от най-известните и разпознаваеми лога в света е това на Nike, символът Суйуш. Това лого има огромно значение за марката и нейната комуникация с потребителите. Символът Суйуш, представляващ движещ се човек, излъчва усещане за движение, динамичност и спорт. Той не само отразява основната дейност на Nike като производител на спортни стоки, но също така пренася ценности като увереност, успех и амбиция. Логото на Nike е изключително успешно в своята простота. Самият символ Суйуш е минималистичен и лесно запомнящ се, което го прави перфектен за различни медийни формати, от обувки до рекламни материали. Значението на логото на Nike не може да бъде подценено. Той представлява не само продукти или услуги, но и цяла философия за активен начин на живот, постижения и вдъхновение. Това лого е станало символ на свободата на движение и страстта към спорта. В заключение, логото на Nike се превръща в по-голямо от марката само по себе си. Той е част от културата и идентичността на компанията, което продължава да влияе и вдъхновява хората по целия свят. Най-популярните модели обувки на Nike през годините са моделите Air Max, които до ден днешен радват своите потребители, както и моделите Air Jordan и Cortez. Nike е една от водещите марки в спортната индустрия и нейното влияние не може да бъде недооценено. С промени и иновации, които компанията е представила на пазара през годините, Nike е успяла да промени начина, по който хората упражняват спорт и как се свързват с марката. Можем да говорим за няколко ключови области, в които Nike е променил спортната индустрия. Първо, технологичните иновации на компанията са революционизирали начина, по който спортистите тренират и се измерват. Пример за това е Nike и системата, която позволява на потребителите да следят своята активност и напредък чрез различни устройства.
Второ, маркетинг стратегиите на Nike са изключително успешни и имат значително влияние върху спортната индустрия. Компанията не само представя нови продукти, но и стратегически избира световно известни атлети като лица на марката. Този подход установява Nike като символ на спортния успех и вдъхновение. Не на последно място, Nike е известна със своята ангажираност към опазването на околната среда. Компанията инвестира в устойчиви материали и производствени процеси, което има голямо значение за бъдещето на спортната индустрия и екологичната отговорност. В заключение, Nike е променила спортната индустрия чрез своята технологична иновация, успешни маркетинг стратегии и ангажимент към опазването на околната среда. Тази марка продължава да води пътя в спортния свят и да вдъхновява хората да постигат по-високи цели. Nike е известна марка, която не само произвежда висококачествени спортни облекла и обувки, но също така има дългогодишна и успешна история на спонсорства в спорта. Компанията е изградила силни партньорства с някои от най-известните спортисти и отбори по света. Най-прочутите сътрудници на Nike включват легендарни атлети като Майкъл Джордан, Леберон Джеймс и Роджер Федерер. Тези спортисти не само представляват марката Nike, но са своеобразни посланици на компанията, които привличат вниманието на феновете по целия свят. Освен това, Nike има дългогодишно партньорство с различни отбори в различни спортове. Футболните отбори като Барселона, ПСЖ и Манчестър Сити носят емблемата на Nike на техните екипировки. Тези партньорства не само подчертават качеството на продуктите на Nike, но и укрепват световната популярност на марката. Спонсорството и продуктовите партньорства на Nike с известни спортисти и отбори са отразени във висококачествените продукти, които компанията предлага. Тези партньорства не само дават възможност на спортистите да постигнат големи успехи, но и помагат за разширяване на глобалния престиж на марката Nike. Това беше нашето видео, благодарим, че останахте с нас до края. Разбира се, може да се абонирате за канала, за да го подкрепите и очаквайте още много нови и добри видеа. До скоро!